Да объркаме малко манжата. Да видят хората как се прави. Че навия ръка вече. Нави. Че те взех си един фидер, ама не мога да се увлажнявам манджата. Аматьорски изпълнение, он един пион с фидер, че увлажнявам и ми пада храната от кошница. Чудо! Сега ще оставим малко да поеме водичката, докато разпънем оборудването. Да стане 15 минути. После ще преувлажнем пак сито и така. Докарал ли са на размериса ли са? Да, доста. Гадно. Не гадно. Сега е работеща. Горски плод трябва да мириш нахапван карал. Направо да е заръбвам ли? Пробвай. Ще включим после пак, те. След рекламите. След рекламите в БТВ. Батко, това ми е най-малко чаранче. Тук на язното дет съм хващал. Малко, ама истинско. Ще стане голямо. Как се е напършил? Как се не е живо, да? Как се е напръчил? Айде да извика баба си. Това влакно е дайвата, на? Да, това е дайвата. Спортен, батко. По-спортен е, лад. Няма, трябва да взема един кеп бърз. Идеален е. Красив. Трапезен. Трапезен, точно. Да. С чисто на уста. Да? Айде, напръскахме го. Пускаме го по живо, по здраво. Айде. Този е брачеда лайф. Този е направо не брачеда, този е направо дядо. Ти с камонаци тук ще се пребия. Диго. Стабилягай. Честно. Добре. Дълга в нея. Есен байц. Не работиш. От тия не работи. Къде са тия неработещите? Енигма. Обаче бих казал да сложа оранжево, обаче сложих зелено, батко. Това зеленото ли? Да. Знам, аз по-ма кефи оранжевото и... Зеленото, батко. Не е голям, много голям, но страшна борбата от дивак. Айде. 2 минути и 30 секунди след прехвърлянето на енигмата. 2 минути и 30. Пак хич не са сгъва.
Още едно спортно шаранче. Обаче виж какви дълги излизат. Само девачета. Малки търпелки. Чакай, момче.